Здравейте! Това са новините. Имаме много тъжни новини. Да, много са тъжни. Семейството, заедно с още няколко пътника и пилота и другото семейство, умряха, защото попаднаха на някакъв странен остров с чудовища. Как разбрахме ли? Обадихме се на летището в Хавай и не са стигнали. Как разбрахме за чудовищата? И при нас са! Останалите трима живи! Как ги взехме ли? С самолет. Как разбрахме, че са там? Ангел използва на телефона си GPS и отида до летището на този остров и намериха самолет и дойдоха до тук. Да, странно. Кой ли ще остави самолет там? И аз се чудя. Луди хора. Заповядайте! Здравейте, здравейте. Здравейте! Здравейте! Това са трима герои. Оцеляха. Къде е третия? Стой тук да те хваща камерата. Дай чука. Заради той чук те оцеляха. Ето той е. Готин е. Дървен. Много силен. Те оцеляха и стигнаха на финала. В новините изправете и вашия приятел, че в момента снимам и държа себе си. Стигнаха до нас и веднага ни се обадиха. Какво ще кажете? Да, ти Ангел вече се оригна. Ами вие? Какво ще кажете за преживяването? Беше невероятно. Каква беше тръпката? Какво стана? Обяснете. Да ще ти обясни. Така. Първо, Попаднахме на остров с чудовище и там беше много яко. Самолета се разби заради някакъв убиец. После убиец се умря, каза рок, яко. И после всички умряха и аз оживях с тези две. Защото те ме спасиха от някакъв луд с 100 чук. После взеха чука и го убиха. Край. Не, Аз също искам нещо да... Аз взех чука и ги убивах. Един имаше луд, който беше динозавър и беше много червен. И от първия удар той беше още прав. Бил е много силен. Да, ще гледат филма, който ще качим в YouTube. Обичам ви, фенове! Да! Това бяха новините за днес. Очаквайте ни скоро! Ба-бам!